Очевидно това ще бъде тежка задача, защото съперника в каквото и състояние да е, е изключително качествен и силен, защото такива са тимовете и на Спартак, и на Локомотив. Два тройката централни бранители са Петрашило, Грънчов и Пърце. Халфбекове са Пако Нате и Вей Роме. Банки едно от сравнително новите понения Марсилио. Легендата на клуба Димитър Лив с капитанска талента зад гърба, както и кръга. 13-ти в FBET Лига. Неговото начало е дадено, така че приятно гледане не само днес, а от тук чак до понеделник, когато благодарение на парламентарните избори ще приключи. Още на Локомотив Мездра, по-късно преминал в Левски с подаването към Александър Цветков. Шанс за Спартак Варна! 1-0 за Соколите. Въпрос е да разберем кой точно вкара попадението, Александър Цветков с глава или добавка на Ахмед Ахмедов, но не това най-важното. Важното е, че Николай Киров вижда за първи път неговия отбор да бележи попадение, а това му отне само 23 пълни минути срещу Локомотив Пловдив. Радостта от Ахмед Ахмедов, традиционната, падайки на колене, който първи повежда в резултата. Удара с глава на Александър Цветков, по-скоро засадата е покрита от Ангел Лясков. Вижте съотборници в ЦСКА Лясков и Ахмедов. Защо се оказва така, че Ангел Лясков трябва да брани след стандартна ситуация централния нападател на съперника? На първо място Лясков беше на близката града, но сякаш той беше единственият активен футболист на смърфовете, който да проследи движението на Ахмед Ахмедов. Първоначално увиснал човек от смърфовете при паса към Александър Цветков. Локомотив Пловдив не се представи добре при центриране или пас от Камден, тока към Вами. Не се съобрази с командата на вратаря си Франио Пърце и дава топката на съперника, вместо да остави в ръцете на Мартин Величков. Ако не друго, то поне ни чисти в корнер странично хвърляне. Димитри Илиев ще настъпи ли топката за Камдем? Не, центриране към вратата на Мартин Величков. Имаше докосване от Марсилио. Там и Марсилио, който е залепен на близката града. Корнер е изпълнен. Увиснаха футболистите на Спартак Варна и Афели още за Димитър Илиев. Остават централните бранители Сегура и Костов в наказателното поле на съперника, така че трябва да има центриране към Хорхе. Сегура отива то. Калян Костов се сгърди в ръцете на Мартин Величков. Изтече и първата част. 0-0 между Спартак Варна и Локомотив Пловдив, но пък доста емоции и интересни моменти. И Локомотив Пловдив се в търсене на победата. Начало на втората част. Топка за Локомотив Пловдив. Шеговито казано, Луков беше много важна фигура в тези два трофея. Ахмед Ахмедов стреля! Хубав удар, силен, само че не точен. Пере е на далечната града. Пас за Ефе Али. Лош контрол в трудна ситуация от Ефе Али. Категорично решение от Мартин Паскалев. Ще половин чудо той да остане на терена след това влизане. И това чудо няма да бъде факт. Втори жълт картон на Мартин Паскалев е изгонен за около 12 минути на терена. След малко повече от 12 минути никакъв довод няма тук Мартин Паскалев да успори втория жълт картон. Добро изчистване. Не беше много лесно действието за Мартин Хайдаров. Пада на тревата Перея. Ивей Ромеш отново срещу Ангел Лясков. Центрирането е факт. Триволи е пропуск. Изумителен пропуск на французина. Задължен беше в подобна ситуация, в подобна минута, от подобно положение Франк Триволи е да вкара. Митев. Само два отбора вкараха на Спартак Варна в гостуванията си тук. Черно море и Локомотив София. Чисти мрежи срещу Левски. Арда. ЦСКА плюс, разбира се, някои чисти мрежи в гостувания. Много често Спартак Варна не допуска гол. Това може да е седмият такъв случай през сезона, което си е солидно за 12 матча. Но Спартак Варна сега търси головете. Още един шанс за отбора. Великолепно спасяване на Луко Бернардо, който гол!
87-та минута Спартак Варна реализира и вероятно ще спечели срещу Локомотив Пловдив в дебюта на Николай Киров. Изумително спасяване от Мартин Луков, но добавката отиде в краката на Бернардо Колто, който за първи път се разписва с екипа на Соколите в FBET Лига. Докосват от Мартин Луков, но в крайна сметка попадна във вратата му. Лясков му отне. Само че и Румееш му отне. Шпагат на Хорхе Сигура. Добър пас към Александър Цветков. Хайдаров подсигурява зоната. Центриране към Ахмед Ахмедов. Спасяване на Мартин Луков. Да бъдат от хората, които защитават честта на Спартак Варна и Локомотив Пловдив. Чест, гордост и достоинство и за двата отбора, но три точки за Спартак Варна. Късен победен гол на Бернардо Колто, който след това беше изгонен.